Лео работеше постоянно, гонейки повече пари. Той пропускаше семейни вечери и разходки през уикенда с приятелите си, Майя и Радж. Той вярваше, че допълнителните богатства един ден ще го направят наистина щастлив. Но винаги се чувстваше уморен и стресиран, дори с нарастваща банкова сметка. Един слънчев следобед Майя и Радж го поканиха на пикник в парка. Те донесоха вкусни вегетариански сандвичи и пресни плодове. Лео почти отказа, мислейки за голям проект на работа. Но нещо го накара да отиде и той видя Майя да се смее ярко, а Радж да споделя истории за градината си. Лео осъзна, че има достатъчно, намирайки радост в простите моменти, а не само в богатството. Той наблюдаваше играещи деца, чувствайки лекота, която не познаваше от години. Това се чувства по-добре от всеки бонус, помисли той, усмихвайки се. Той научи, че финансовата стабилност е добра, но обсесията с парите ви спира да живеете. Той реши да работи по-умно, не по-дълго, отделяйки време за приятели и слънце. Той намери нов баланс, оценявайки простите дарове на живота. Достатъчно пари наистина ви позволяват да се наслаждавате на живота, те не го заместват. Помнете, истинското богатство се намира в преживяванията и моментите, а не само в банковите сметки. Ако тази история ви е вдъхновила, моля, абонирайте се за Bulgarian Repo, харесайте това видео и споделяте мислите си в коментарите подолу.